Разкажи ми за Наташа. Детето ми и колежка. Дойде нашата любима мечка. Колеги сме толкова години. Мечката на Макси Нидермайер. Попаднах на този паркинг случайно. Там заварих странно семейство. La Maxi ha fatto 43 anni con Natasha. Io meno. Не мога да повярвам, че ви виждам. Вие бяхте моя идол като дете. Тя беше винаги сензацията на програмата. С най-големи букви винаги беше изписано Макси Нидермайер. Живот си съм дала за тая професия. Там е сърцето при животните. Ай, не се сърди. Should wild animals be performing at circuses? Die beer is zo oud. Als we die meenemen, die is met 2 weken dood. En die is zo met die vrouw verstrengeld. Като прави така, иска да каже дай, това е дай. I never have animals seen so connected with a human being. Моето момиче, ищеричка, сестричка, всичко.